На 8 април църквата почита Свети Лазар. На същата дата народът отбелязва Лазаров ден. За възкресяването на Лазар благовести Свети Йоан Богослов. Лазар живеел във Витания заедно с двете си сестри Марта и Мария. Семейството много обичало Господ Исус Христос и винаги го посрещало с радост. Когато Исус Христос дошъл във Витания, Лазар вече 4 дни бил в гроба. Според обичая, покойните се оплаквали 7 дни и по тази причина в дома на Лазар имало много хора. Когато стигнали до гроба, Господ заповядал да вдигнат камъка. Произнесъл молитва към Бога Отец и чудото се случило. Лазар възкръснал. При възкресяването на Лазар Исус Христос разкрива своята сила като Бог и Господ и източник на живот. Още преди кръстните си страдания показал, че е победител на смъртта. Когато славните ученици при умиването на вечерята се просвещаваха, тогава злочестивият Юда, обзет от сребролюбие, се помрачаваше. И тебе, праведния съдия, предаде на беззаконните съдии. Виж, любителю на богатство, този, който заради тях се обеси. Бягай от ненаситната душа, която се удързости да направи това на учителя. Господи, който си благ към всички, слава на Тебе! Здравейте, уважаеми зрители! В съботата на 6-та седмица от Великия пост, църквата припомни извършването на най-голямото чудо от Спасителя – възкресяването на починалия Лазар. Извършено пред очите на народа, чудото станало причина мнозина да повярват в Христос. През 4 век Лазаровото възкресение започнало да се чества като общо църковно и тържествен празник, а през 7-8 век няколко от светите църковни песнописци съставили специални песнопения и канони, посветени на празника, които църквата ползва и до ден днешен. Всяка година Лазаров ден се празнува на различна дата, но винаги в събота. 8 дни преди Възкресение Христово. Тази година честваме Свети Лазар на 8 април. След разказа ни за църковните традиции, свързани с празника, сега ви каня, приятели, и в народната част на Да сме живи, да сме здрави, в която ще разгледаме и народните ритуали, изпълнявани на Лазаров ден. Останете с нас!
Лазаров ден заема особено място в предвеликденския празничен цикъл. Както вече уточнихме, денят се отбелязва в предпоследната събота преди Великден. Характерен е с два типа обичаи – поминални и лазарски. Хайде сега да започнем с хубава лазарска песен, пък после пак ще говорим. Ставим акцент върху лазаруването. Редно е първо да уточним кои са участниците в него. Малки момичета до 10-12 години и големи моми. Те се организират в лазарска чета. Тук ще направя уточнението, че в едно населено място може да има няколко такива чети. Към обяд на Лазаров ден всички лазарки от четата се събират в дома на най-голямата от тях, наричана Комица. Виса, виса, Лазаре, да завият кошере, зависа нова лозица, руделе, руде плавео, не ми е нова лозица, руделе, руде плавео, най-ми Така, какво точно прави лазарската чета? В деня на Лазар, лазарките обикалят от къща на къща, като пеят песни за всеки член от семейството. Домакините ги даряват с яйца, брашно и дребни пари. На другия ден девойките отново се събират, но за да си разделят събраното. Според народните разбирания, мома, която не е лазарувала, не може да се омъжи. Това дава основание на етнографите да разглеждат лазаруването като календарен, посветителски обичай, свързан с достигането на брачна възраст. Такъв смисъл има и коледуването при момчетата.
Сега ще насоча вниманието ви към обичая лазаруване, изпълняван в град Хисария. Ще го видим сценично разработен и представен от детска фолклорна група към Народно читалище Никола Йонко в Царов 1927, град Хисария, с ръководител Марияна Вълкова. Лазаров ден е първия пролетен празник. Той се празнува една седмица преди Великден, в събота. Лазарките ходят по домовете и пеят песни за здраве и берекет. Те пеят за всеки член от семейството по една песен. Приятно гледане! През село минава, през село минават, неткелене дом. В ръце си носят, неткелене дом. Бели кошничета, неткелене дом. Идим, баба, идим! Лазаркините пристигат, кучето е врезано, влазайте! Отворете чимшир порти, да увлезе Лазарица, да пошета по двори, като паун по чаршия. Иване, Булка, айди! Я излезте, стопани, радост ви носим, радост голяма. Равни са ниви, вредом класили, вред са дечица, живите здрави! Къде ние минахме? Породило, на земя натегнало, от два класа крина жито, от два грозда бъчва вино. Лазар ходи по двори, с чехлички по тропа, къшни песни припява, лазарки да попеем на детенце. Валенце се люле, валенце се люле, на зелено ли, баде на зелено ли, баде. Три венци, Лазаре, първи от росен ми здравец, втори от бяла пшеница, трети от червен трендафил, то, що вило от червен трендафил, него го е на глава носила, да е мома румена червена. То, що вила от бяла пшеница, него го е по поле хвърлила, да е поле плодно, плодородно. То, що вила от росен ми здравец, него го е по село хвърлила, да е село весело и здраво. Лазарки, да попеем и поиграем. Мела, мома, горове, хем ги мела, хем клела. По мои дворове, кога ще ви пометам, та да е да улелам, лела да ма уплете. Тънко, тънко за Лазар, на 12 редички, на 12 редички, на 13 четинки. Байне ли, бате Иване, сърце ми трепка играе, от милост, още от драгост, че ми е пролет пукнала. Пилинца в гората запели, агънца в гората заблели. Хубави, до година пак да дойдете. Ейчицата, ето ви и почето с перата, всичките, много сте хубави. Хайде, дружки, че ни чакате други добри стопани. Ело, ело, елено, герман ли си хадано, отиде си Лазара, тръчай да го стигнеме. Му земе мицата, да му плачат децата. Материала, който използвахме, това са автентични песни, които са от квартал Момина баня. Има и малко стихчета, които са част от песни, освен песните, които изпяха.
децата, но те са си пак от квартал Момина баня. Кога сформирахте този детски състав? Детският състав, както го виждате сега, те са за първи път на сцената и е нормално да бъдат притеснени. Това е първото им участие. Най-малката участничка е на 7 години, тя не ходи и на училище, а най-големите момиченца са на 11. Първи, втори, трети и четвърти клас. Нека да кажете малко повече детайли от обичая лазаруване. Какво е специфичното тук при вас? Специфичното е това, че те си пеят, както навсякъде по цяла България, пеят песен за всеки член от семейството и танцуват. Това е. Или на групи, или две по две, или по едничка от групичка, но това е, че те пеят на всички заедно. И те са още малки, но се стремим песните да бъдат едно към едно, както възрастните пеят. Впечатлена съм от това, че децата са облечени в автентични носи. Нали така? Да, всички са облечени в автентични носи. Все още са запазени, значи носиите са от техните пра-пра-баби, така да се каже. И виждате, те са с различни червени, жълти, сини, имаме и други видове носи, но все пак някои не могат да им станат, нали, още, но за напред ще се постараем така да ги облечем в още по-различна цветова гама. Разгледаме престилките, различни са. Излезте и си напред. От какво са направени този тип? Тази престилка, тя е от памучно кадифе, изплетена е на една кука с доста широка дантела. Значи това е една от най-първите престилки на жените от Момина баня. Нали, първите в такъв смисъл от новата мода, която излиза, тъкането на становете и навлизането на държавните предприятия. Нейната кафявата? Нейната престилка е също такава, другата е такава. Другата, която почти са с... Те, понеже са момиченца и са лазърки, те са с по-съвременните модели, с по-старите модели. Е една от нашите баби, която може да видите. Тя беше баба в ритуала. Нейната престилка е от по-старите. Искам да кажа, да споделя още с вашите зрители, че имаме различни видове престилки, с малки бродирани розички, с розови панделки от двете страни, с чисто тъкани на стан престилки. Така че имаме много запазени дрехи и ги ползваме при различните обичаи, които изпълняваме. А тези павци семейна ценност ли са? Естествено, че са семейна ценност. Те са ми от свекървата, много са стари. Значи колана е над 250 години, както и пафтите. Не случайно Моминобанката, пристъпвайки прага на дома, в който отива да живее новия дом, е посрещната от свекъра и свекървата с тази дизия, както казвате. Дизията, това е... Това е... така да се каже... украсата на жената и пендарите, гривните, колана, които целят да благоразположат новата снаха, влизайки в къщи, и най-вече и това да предпазят тази дизия, тя е предназначена и да запази органите на младата жена и да има щастие в семейството. Нали, от нея се очаква тя да роди и да ги дари с наследници. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Девети европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на форума от 29 юни до 9 юли 2017 година
в едни от най-живописните български курортни центрове – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Сред участниците в благородната надпревара ще бъде излъчен новият абсолютен европейски шампион по фолклор за 2017. Заповядайте! Няколко минути от днешната ни телевизионна среща ще отделим за рубриката Народна загадка. Първо ще ви припомня въпросът ни от месец март. В кой от изброените 5 празника водата не присъства като основен обреден реквизит или необходимо условие за правилното протичане на съответните обичаи? А. Йорданов ден, Б. Иванов ден, В. Бабин ден, Г. Сирни заговезни и Д. Гергьов ден. Отговор на този въпрос очаквахме от вас до края на март. Ясно е, след като срокът вече изтече, е време да обявя верният отговор. Водата не присъства като основен обреден реквизит или необходимо условие за правилното протичане единствено на обичая сирница. Верният отговор е под точка Г. На сирни заговезни
В центъра на обредите е огънят. Сега, пред мен, изписани на листчета са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент само един получава награда. И за мартенската загадка това е Иван Иванов от град Пазарджик. Честито на Иван Иванов! Той ще получи DVD диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Длъжна съм да кажа, слушайте внимателно. В българската етнографска традиция съществуват обредни лица, наричани в различните краища с наименуванията мамници, джади, вражалци. Кои са те? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunga.abv.bg. Срок за отговор имате до края на март. Последното изпълнение за днес ще видим в рамките на рубриката ни «Повод да почерпят». На Лазаров ден имен ден имат всички с имената Лазар и Лазарина. Да ви е честит празника, приятели! Поздравяваме ви с танца «Лазарки» по хореография на Анжела Георгиева. Музиката е на Светла Стаменова, а изпълнението на танцов състав Шарено Герданче. Потопете се в тази ферия от музика, танци и красота. Следващата ни среща, уважаеми зрители, ще бъде утре, когато ще отбележим цветница с много цветни песни и танци. А за днес, довиждане! Сок жарка.